какво се занимавате? Тяхната програма какви спортове има? Ходите на волейбол, разбрах, спортни танци. Някой от вас танцува ли спортни танци? В детската градина ли? Къде? В училище? Ето сега имате възможност отново да потанцувате и след това да продължите през учебната година в школата в танци на клуба. Нали? Ако ви хареса. Това е танцовата ни зала. Тук се провеждат тренировките на школата. Аз се казвам Яна Тонева. И ще бъдем заедно няколко тренировки и ще танцуваме. Искате ли освен с спортни танци да танцуваме и зумба? Да. А спортните танци, знаете ли колко вида са? Не знаете. Айде заедно да ги кажем. Латиноамерикански танци. Айде бе смело. Латиноамерикански танци и стандартни танци. Латиноамериканските, я дайте ръчичката, са 5 на брой. Първия кой е? Някой знае ли? Първия латиноамерикански танц. Знае ли някой? Айде се смете. Самба, ча-ча-ча, румба, пасо добле, джайв. Чували ли сте? Да. Айде пак да ги изброим заедно. Самба, ча-ча-ча, румба, пасо добле, джайв. Това бяха латино танците, нали? А стандартните танци колко са? И те са 5. Кои са? Английски валс, танго, виенски валс, слоу фокс и следния Quick Step. А Quick Step, кой от вас учи английски? Я да ги ръчички. Знаете ли какво значи Quick Step? Не. От английски. Quick какво значи? Quick значи бърз. А Step? Step. Стъпка. И като свършим Quick Step, какво става? Бърза стъпка. Бърза стъпка. Значи това танц е много бърз, нали? Да. Сега ще загреем тялото, защото преди да танцуваме, трябва нашето тяло да се подготви. Ще направим няколко упражнения и после искате ли да ви пусна на всеки един танц мелодията да чуем? С какъв ритъм? Айде сега да загреем.
да направим това. Дигнете ръчичките горе. Стъпка, пляска. Стъпка, пляска. Стъпка, пляска. Стъпка, пляска. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега на място да скочим и да въртим ръцете. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Запомните ли? Айде пак. И, че сега ще пусна музика. И, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На място. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Искате ли да пробваме с музика? Да. Oye mi gente, yo vengo pensando de la zumba y ya sé que te gusta. Знаете ли как броим на танца самба? Всеки един танц ще има определено броене. На танца самба броим така. Раз и два, 3 и 4, 5 и 6, 7 и 8. Я да направим няколко движения. Първо на място. Раз и два, 3 и 4, съберете ковчетка. 5 и 6, 7 и 8. Ай, давай. Сега с пляскане. Раз и два, 3 и 4, 5 и 6, 7 и 8. Стъпка напред. А раз и два, стъпка, прибирам, стъпка, прибирам, стъпка, прибирам. Страни. Стъпка, прибирам, стъпка, прибирам, стъпка, прибирам, стъпка, прибирам на място. Раз и два, 3 и 4, 5 и 6, 7 и 8. Раз и два, 3 и 4, 5 и 6, 7 и 8. До тук ще го направим ли? Да. Айде още веднъж пускам музика. Я да броим всички. Готови? Изправи се. Горе градичката. Броим. Раз и два. 3 не чувам. 4, 5 и 6, 7 и 8. Раз и два. 3 и 4, 5, 6, 7
Съберете чисти кръчета и